Предлагам да започваме с панел взаимни фондове, с най-многобройния панел, модератор плюс 8 участника. Владо, благодаря ти, че ме подкрепяш и като японски министър-председател ми си сложи връзка и с думата. Трябва да налагаме и такава модост на пазара. Аз искам първо да представя участниците в дискусията. Ясно от мен Стоян Тошев, председател на Асоциацията на управляващите дружества, Петър Василев, портфолио менеджер в Alpha Asset Management, Петко Вълков от Benchmark, Гено Тонев от Юг Маркет, вляво е Александър Николов Карол, Димитър Тончев от ДСК, Никола Янков от Експат Капитал и Ивайло Пенев от Елана, най-отделното в ляво. Надявам се, че нашата дискусия ще мине малко по-позитивно, отколкото предишната. Все пак около нашата индустрия се случват не само негативно, но според мен в последно време и доста позитивни неща. Учредяват се нови фондове, може би активите под управление растат на някои от управляващите дружества. Така че мисля, че за разлика от предишната дискусия мога твърдо да кажа, че бъдещето през нашата индустрия е светло, но нека да дам все пак думата на Стоян Тошев. Господин Тошев, как мислите вече много или малко са управляващите дружества на пазара и каква е тенденцията през следващите години? Благодаря. Добър ден на всички. Аз бих започнал така с един въпрос, който възниква в почивката, именно дали този панел ще е по-оптимистичен или по-песимистичен от предишния. Надявам се да е поне толкова реалистичен, колкото бяха колегите преди нас. Без всяко съмнение, както и те обърнаха внимание, капиталовия пазар е едно отражение на състоянието на капиталовия пазар, едно отражение на състоянието на българската икономика. И продължавайки с тази аналогия, може да кажем, че състоянието на индустрията на взаимните фондове, особено тези, които инвестират на българския капиталов пазар, без всяко съмнение отразява и състоянието на българския капиталов пазар. За разлика от капиталовия пазар обаче, където последните 2-3 години действително наблюдаваме силно намаляване на желаещите компании да се търгуват на българската фондова борса, за разлика от предходния период. И по-настоящем, всички знаете, продължава лицензиране на нови взаимни фондове от Комисията за финансов надзор и това не е, по мое мнение, предполагам, че по мнението на колегите, не е случайно. Това е отражение на факта, че този факт е резултат от работата на маркетинговите отдели на управляващите дружества, които със сигурност внимателно проучват желанията на клиентите. Това е отражение на желанието на клиентите да имат повече възможности, по-голям избор за инвестиране. Естествено е, ако на даден пазар в момента кривата е права и водоравна, в същия момент наблюдаваме други пазари, където движенията са имат посоката на движение, има доста по-привлекателни. Клиентите на взаимните фондове да имат желание да участват, да имат експозиция към тези пазари и това става естествено чрез нови продукти, някои от тях специализирани за конкретен пазар, за конкретен сектор, за конкретен начин на експозиция към даден пазар, чрез точно определени инструменти. Тоест, управляващите дружества, по мое мнение, предприемат правилни мерки в тази ситуация, именно да предлагат на клиентите
нови възможности, с които да привлекат повече клиенти в даденото управляващо дружество. И ако трябва така за момента като заключение да кажа дали са много или малко фондовете, би казал малко са. Очевидно има нужда от нови инвестиционни възможности за българските инвеститори в взаимни фондове и мисля, че това, което правят управляващите дружество е положително. Тоест, аз мога да кажа и моето мнение, че всички ние се радваме да инвестираме на българския капиталов пазар и ако има качествени компании, но все пак нашата индустрия е такава, че ако не откриваме достатъчно инвестиционни възможности в България, можем много лесно да погледнем на външни пазари и може би за това учредяването на нови фондове за инвестиции в чуждестранни ценни книжа става нещо като мода напоследък.